Симеон Мечев напред. Удар от Симеон Мечев. Хубаво изпълнение. Гол! Берое повежда. Густаво Босато можеше да извади този удар, но не го прави. Симеон Мечев в 54-та минута открива резултата. Не трябва да бъдем никак изненадани от това, че далечната дистанция е тази, от която Мечев се разписва, за огромно разочарование на Саши Ирич. И ето, че Симеон Мечев и неговият удар се оказват на фактор в битката за титлата. Наперена походка в стил Конор Макгрегор от Симеон Мечев, след въпреки нетучността на Густаво Босато в много красивото падение, което той реализира. Многократно упрек.